Държавен фонд за подкрепа на Северозапада и други изоставащи в развитието си райони обеща при посещението си във Врачанско днес Мая Манолова. С него ще се цели събирането на средства за реализация на проектни предложения на общините. Първата година този фонд би могъл да бъде от 250 милиона лева. Пари в държавата има предвид и бюджета за следващата година, а след това, за да има устойчивост, да е ясно, че всяка година в този фонд за Северозапада и за изоставащите региони да се включват по 500 милиона лева на проектен принцип, важни проекти за общините, така че наистина те да дръпнат напред в своето развитие. Манолова разясни още, че основен приоритет за нея е повишаване доходите на българските граждани. Положението е такова, че тук хората имат най-ниски доходи, живеят най-зле и са най-притеснени за бъдещето си. Има огромен потенциал, свързан и с туризма, и с земеделието, и с животновътството, и с развитие на малкия бизнес. Така че би следвало с грижа от страна на държавата това да бъде поправено и ние поехме този ангажимент. Крайно време е да спрем да сме държавата на работещите бедни и доходи от по 700 лева са обидни наистина за хора, които живеят в Европейския съюз. Бившият омбудсман бе уведомен за сигналите на граждани, свързани с новия немски завод на територията на града. В широко дискутираната тема в социалните мрежи хората най-често споменаваха за ниско заплащане и непосилни норми на работа. Аз лично ще се взема с проверката на този случай. Трябва да бъдат защитани всички хора, които са експлоатирани. В 21 век в България това е ежедневна практика. Това, което съм установила на терен от обиколките в страната е, че има един негласен картел, един стъклен таван, едно споразумение картелно на работодателите, които не допускат по-високи заплати от ниво, което са определили на регионална база, примерно 700-800 лева. Даже и да дойде чуждестранен инвеститор, който е готов да дава по-високи заплати, уговорката между бизнеса в съответното населено място, съответния регион, просто му дава възможност и той да застане на тези нива. Като се добави към това, че очакванията са хората да работят повече, на по-интензивни норми, в крайна сметка говорим за експлоатация. Аз се занимавах с това като омбудсман, занимавам се сега и като гражданска платформа, имаме нашите победи. Очаква се в най-скоро време бившият омбудсман отново да посети Врачанската многопрофилна болница, за да се запознае с случващото се в нея. Тук по принцип трябва една сериозна, дълбока реформа в здравната система, така че хората във Враца да не са по-малко обгрижени с медицинска помощ от тези в София. Това не е трудно да бъде направено. Просто наистина е необходима сериозна реформа, в която всяко населено място да има достъп до здравен център за неотложна помощ, да има достатъчно линейки, техника, които да осигурят транспортирането до болници, които да дадат най-високо качество и ниво на здравната грижа. Заедно с Мая Манолова бяха и Румен Йончев, лидер на Земеделски народен съюз, и Димитър Делчев, председател на България на гражданите. До края на деня те посетиха още общините Борован, Хайредин и Козлодуй.